Здравейте! Днес ще ви покажа как да държите куката по друг начин, защото когато плетете по начина, по който на времето плетяха нашите баби, много често ни заболява китката и то доста бързо се случва това нещо. Тъй като доста хора ме питат, реших да ви направя клипче как точно отблизо да видите как точно да хванете куката. За да може да не ви заболява китката. Сега ще ви покажа. Така. Започваме да си плетем нещото, независимо какво е. Но ще хванем куката. Вместо да я хванем така. Ето. Нали, едно време така плетяха бабите. И предполагам, че доста хора са научени по този начин да плетат. Ето по този начин. По този начин много бързо и лесно заболява китката. Сега, другия начин е хващате точно като химикал. Ето, тук двата пръста и след това така. По този начин самата ръка не се върти чак толкова рязко, да кажа. Движенията са по-плавни и натоварването на китката е по-малко. Ето. Пак показвам. Тук и тук. Можете да хванете и точно като химикал куката по този начин. Също е добре, стига да ви е удобно. Въпросът е захвата да е по този начин, а не така. Ето точно по този начин. Ако имате въпроси, питайте, ако трябва ще направя още едно видео. Чао!